Америка е наш стратегически партньор. Така, искам да питам, какво разбираме под стратегически партньор? Значи, за този партньор първо, нарязахме от комплексите си. Унищожихме самолетите, унищожихме танковете, унищожихме цялата армия. Благодарение на този стратегически партньор не поддържаме дори сегашните самолети. Говоря примерно за миговете, защото части са били руски и така нататък. Освен това, благодарение на тези стратегически партньори, по времето на Бойко Борисов спряхме 3 големи проекта. Спряхме Южен поток. Сега купуваме газ през Турция и надерат, като няма да кажа как. Днес министъра на отбраната беше в Ямбол. Знаете за това? Не съм го следил, къде е ходил. Добре, най-кратко той каза, че страховете не са особено основателни на хората. Няма за какво да се притеснява. Той войната му е в главата. Аз какво да кажа? Аз не искам война и не искам да има самолети тук в България да ходят да бомбардират и иранците. Мен толкова от иранците не ме е страх, че ще изпратят ракетите. Те имат достатъчно цели по-ценни, вероятно. Ама може ли да си слагаме ние грях на душата и да пращаме, да даваме тук плацдарм, за да може да се бомбардират училища и други работи? А вие притеснявате ли се, че тези решения се взеха без да бъдете питани? Разбира се, че никой не ме е питал. Вас питаха ли ви? Питаха ли ви вас? Не, научихме от телевизията. Въобще как ще коментират? Вярвате ли на посланията на политиците? Те постоянно Те лъжат, че ние сме имали договор. Как така Италия, Испания, Франция могат да кажат не? Турция, защо не ги сложат в Турция тия самолети? Най-вероятно и турците не са съгласни. Вие сте с малкото си дете, притеснявате ли се за бъдещето? Не се притесняваме. От стотици години бием теманета на ляво, надясно, на Хитлер, на Брежнев, сега на Тръмп бием теманета. Кой не се притеснявам? Таняхо бием теманета. Да, аз искам да съм горд българин, а не да бия теманета на ляво и надясно, като ме помоли някой. Какво се притеснявате? Не се притеснявам. Аз не се притеснявам. Аз съм бесен, не се притеснявам. Ние сме българи, ние сме източно православни, ние не искаме да има война и в Иран, където и да е другаде. И не може да подкрепим агресор. Не може да... От това се притесняваме. Че всъщност ние ни показахме ясна позиция, че сме против войната. Не се притесняваме, бесни сме. Че едни американци, дето нямат нищо общо с нас, но интересно с нашите управляващи, като приказват, те ще защитават от какво ще не защитават. От какво ще не защитават? От кого? Те да набутат между шамарите, те измъкват от шамарите, така ли? Колкото защитиха и арабския свят. Оставка! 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 Господин Налбантов, защо сте тук? Тук сме, защото подкрепяме жителите на село Безмери на община Тунджа. Същевременно, какво ви е мнението за решението в авиобазата да бъдат настанени цистерни? Това е решение на министър-председателя на парламента, но според мен трябваше да бъде разгласено доста по-рано сред хората, да се направи кампания разгласителна и може би нямаше да бъдат тези отзвуци. Кой знае? Смятате ли, че действително има заплаха за сигурността на региона? Не знам какво да кажа. Не сме тесни специалисти в отбраната, но хората се притесняват и може би това е с основание. Тя горе-долу работа е също. Там самолетите да помага. Тя се викава на бития бит. Може го привезеш?